с записа, чието в начало ще изградя point-to-point връзката. За целта, тъй като погледнах преди това с командата show IP интерфейс, че имам поне 2 гигабитови интерфейса, аз ще направя гигабитова връзка между двата рутера. Използвам G001 отляво. Защо ли взех кросовър кабел? Пак въпрос от втората дисциплина. И го свързвам към G001. Какъв адресен план да използвам? Тук давам пояснение, че на тая мрежа, която няма да отсветявам, тая point-to-point мрежата от тук до тук, използвам адресния план. Ще го сложа малко по-надолу. 192, 168, 252, 0 с маска до 30 вид. Където тук така отляво решавам IP адреса 252.0 е мрежови адрес. Първият използваем IP адрес е 252.1, дясно е вторият, той де-факто и последен IP адрес. Така, какво правя? Стъпвам на левия рутер и му конфигурирам интерфейса. Само, че трябва тук паролата, това беше. Нали правих пълна базова конфигурация. Сега бе. Може би малко по-бавно трябва да работя. Това значи маска до 30 бит. От лявата страна съм готов, но ако обърнете внимание, връзката още тук стои червено. Що ли стои червено? Защото трябва от другата страна интерфейса да се конфигурира на десния рутер. Стъпвам на десния рутер. Тук ограничаване на достъпа в базовата конфигурация не съм правил, затова и влизам без да ме спира някой и слагам адрес съгласно моя адресен план. Ето този. Description и да пропусна не е проблем. Ако изявите желание, този файл в края на занятието, заедно с URL адресите от качените в YouTube клипове ще бъде предоставен. Ако изявите желание, но е хубаво това, което като практическо занятие с реална апаратура, по време на редовните занятия не може да правите, е да си го правите на домашните компютри в средата на Packet Tracer. Тоест, реална апаратура и Packet Tracer не са две взаимно изключващи се неща. Но това ще го уточня и с моите асистенти. Сега би трябвало, така вече линка да е зелен. Сега чудя се дали да отделя следващата част в отделен клип. Айде ще отделя в отделен клип. Защото почвам да влизам до тук нищо ново, колеги. Базова конфигурация. Въпроси, които смятате до тук да са възникнали и смятате да влязат в клипа. Да или не? Има ли? Нужно ли е и за двата рутера да ограничаваме достъпа или може само да някак на ограничаваме? Естествено, на всички е верният отговор. Но аз сега и на десния рутер, ако бях го направил, чак да загубя още 3 минутки техническо време. Да. И нищо ново нямаше да видите. Естествено, че в една реална система навсякъде, до всяко едно устройство се ограничава достъп.